Здравейте, приятели! Радвам се, че отново сме пак заедно и ще ви покажа как приготвям най-вкусния кекс на света. Винаги се получава и няма къде да сбъркате. Кексът е много вкусен, много пухкав, много сочен и най-важното, приготвя се много лесно. Въпреки това, настанете се удобно и гледайте внимателно, без да превъртате. Има важни стъпки, които не бива да изпускате. Започвам, като в дълбока купа изсипвам 4 яйца размер L. Добавям 200 грама кристална захар. Добавям чайна лъжичка ванилова захар и щипка сол. Всичко това разбърквам с помощта на миксер. Отначало на по-бавна скорост, а след това на по-висока. Сместа трябва да отруи размера си. Това е важно. Постарайте се да разбъркате тези продукти добре. На тънка струйка добавям 100 мл слънчогледово олио. И отново разбърквам съвсем за кратко. Излишно е да споменавам, че всички продукти трябва да бъдат на стайна температура. Добавям 120 мл прясно мляко. И отново разбърквам. Лесно е. А сега пресявам 200 грама бяло брашно, към което добавям 10 грама бак пулвер. Това е едно пакетче. Тази стъпка е много важна. Не я пропускайте. Всички продукти за тази рецепта още веднъж подробно ще опиша под клипчето. Разбърквам съвсем за кратко отново. Готово! Както виждате, до тук няма абсолютно нищо сложно. А това са 2 канички. Разделям сместа на 2 равни части. Изсипвам първо в едната, а след това в другата. Не е задължително вашите съдове да са като моите. Към едната смес добавям 13 грама натурално какао, което задължително пресявам. Това е много важно. В противен случай остават малки бучици, които се виждат след изпичането на кекса. Разбърквам, докато какаото се поеме от бялата смес. Лесно е. Ето какво се получава. Това е тавичка с диаметър 26 см, която съм покрила с готварска хартия за печене. Изсипвам първо бялата смес. Помагам си с шпатулка. Не се притеснявайте да задавате въпроси, ако нещо не ви е ясно. Коментирайте. Бялата смес покривам с кафявата смес. Старая се равномерно да излея какаовата смес върху бялата. Не забравяйте да се абонирате за моя канал и да натиснете камбанката. За да не загубите рецептата, може да я споделите с приятели. С помощта на лъжица правя няколко движения на зигзаг, като стигам до дъното на тавичката. Ето така. Пека кекса на 180 градуса и вентилатор 24 минути в предварително затоплена фурна. Получава се ето този разкош. Леко охлаждам кекса. Това е чинията, в която ще сервирам, и ще ви покажа как премахвам хартията. Покривам с плитка тавичка. Завъртам и махам тавата, в която съм пекла кекса. Сега внимателно отлепвам хартията. Няма да се затрудните. Става много лесно. Вижте как се е изпекал кекса. От сега се личи колко е пухкав, мек и сочен. Похлупвам с чинията, в която ще сервирам. Отново завъртам
И готово, това е всичко. Охладения кекс поръсвам с пудра захар, но този път тя не е само за разкош. Задължително е да поръсите с пудра захар, защото тя ще балансира вкуса на кекса. Ще отрежа едно парче, за да ви покажа как изглежда отвътре. Просто е невероятен. Това е кекса, който приготвям най-често у дома. Погледнете. Думите просто са излишни. Няма как да ви опиша как изглежда този кекс, колко е пухкав, колко е мекичък, колко е сочен и най-важното колко е вкусен. Затова задължително го направете. Препоръчвам ви го. Разделям се с вас съвсем доскоро. Желая ви приятен апетит!